Здравейте, мили деца! Сега заедно с вас ще се потопим в света на приказката Лозарят и Косито. Напекло топлото мартинско слънце. Закапали весело капчуците. Стопанинът грабнал ножицата и се провикнал към Косито. Хайде, Косе! Хайде, тръгвай с мен да подрежем лозите. Не мога, отвърнал Косито, защото си имам работа. Гнездовия. И отлетял за сламчици. Зашумял южният вятър над хълмовете. Избояли новите ластари на лозите. Бръмнали пчелите по градините. Стопанинът нарамял мотиката и погледнал към гнездото на Косито. Хайде, Косе, тръгвай с мене, да прекопаем лозето. Дума да не става, отвърнал Косето. Та аз так му сега съм захванал да снасям яйца и се накокошинил в гнездото. Затрещели юнските грамотевици. Проливни дъждове окъпали земята. Стопанинът нагърбил пръскачката и пак викнал на Косито. Хайде, Косе, хайде да пръскаме, че маната може да изгори гроздето. Върви сам, не виждаш ли, че аз тук пиленца мътя? Отвърнал Косето и притихнал в гнездото. Гъсти буренаци заглушили лозите. Грижовният стопанин наточил косъра си и попитал Косето. Няма ли, Косенци, да дойдеш с мене, да оплевим лозето? Няма, отвърнал Косето. Сега пък ще уча пиленцата си да хвърчат. Настъпила есента. Кихлебарените гроздове натегнали под лозите. Стопанинът подкарал колата към лозето. Къде си, Косе босе? Провикнал се той. Тук, изчуроликал Косето. Хайде да берем грозде. Ида, пръпнал Косето. Почакай само да повикам пиленцата си. Всички ще берем. Но лозарят му казал. Почакай, Косе, почакай ти сега. Който не работи, не трябва и да яде. Сега, скъпи деца, нека видим какво сме разбрали от приказката. С какво се занимавал стопанинът на къщата? Защо лозарят вика Косето? С какво се извинявал Косето всеки път, когато имал работа? Накрая само Косето ли искал да помогне с беритбата? Знаете ли от какви грижи се нуждае лозата, за да роди хубаво грозде? Вие какво мислите за постъпката на Косето? Скъпи деца, каква е полката от приказката?